На изложението Стройко в НДК фирма Редсън представи отопление от ново поколение. Какво е новото при вашето отопление? Здравейте! Ново е, защото принципа на работа е коренно различен от традиционните конвенционални отоплители, които основно първо затоплят въздуха. Нашите уреди основно и първо затоплят твърдите повърхности в едно помещение. Какво ще речат твърдите повърхности? Стени, под, мебели, нас, хората, и вече след като бъдат те затоплени, отдават вторично конвенционално на въздуха топлина. Енергията вече, която се акумулира в тези твърди повърхности, да речем топлината, която да акумулират те, се получава нещо като голям отоплител, който затопля вече въздуха. Един панел от киловат, ако се заложи в едно помещение, стига да е с добри характеристики, говорим топлоизолирано, вече до грама и така нататък, има много показатели. Може да затопли до 20 квадрата, помещение с височина горе-долу около 2,50 на тавана и сметката ще бъде около 40-50 лева на месец. Къде могат да бъдат монтирани тези панели? Могат да бъдат монтирани на тавана, като бяло обикновено платно, или като картина на стената. Вариантът също може да е мобилно, с кръчетев комплект. Значи има оптимални варианти, но най-ефективно е когато бъде монтиран таван, защото тогава лъчите падат в 90 градуса. А тези печки какви са? Тези печки са подходящи за външно, зонално отопление, градини, барове, да речем такива външни, зимни, тераси, да речем в двора, барбекюто. И те затоплят основно някаква зона, още мигновено на първата секунда, от когато ги включите. Вредни ли са тези уреди и лъчите им? Не, напротив, даже са полезни. Доказано е, че инфрачервените лъчи даже имат благоприятни действия върху живите организми. Както виждате, ние сме под въздействието на инфрачервени лъчи, съответно Слънцето, откакто Земята съществува.